До преди 5 години, днешния ден, 24 май, се наричаше все още Ден на славянската азбука. Преди 5 години, след законодателните промени на ВМРО в Българското народно събрание, ние вече празнуваме истински исторически празник. Деня на българската азбука. Защото азбуката, на която пишеме ние и още десетки, стотици милиони хора, тази азбука е направена в българската държава за нуждите на българския народ. Впоследствие, разбира се, освоена от много други славянски народи. На този празник ние отбелязваме величието на българския дух, защото малко са народите в света, които са изградили и създали своя азбука. От днешна гледна точка, ние имаме основанието да се гордееме, че за разлика от много от онези европейски държави, които днес се опитват да ни учат на ум и разум, ние сме имали собствена азбука, собствена култура и сме създавали литература на тази азбука. Така че на днешния ден, 24 май, всички българи от Дунав до Бяло море и от Черно море до Охрид имат основанието да се гордеят и като българи, и като европейци, и като цивилизатори на Европа. Честит празник на всички българи!